Казвам се Ина, пристигнала съм в България миналата година. Пристигнала от Украина, град Мариупол. Вече се занимавам като администратор Българско-украински център Фондация Открито Сърце. Ние провеждаме тук различни занимални с децата, консултираме хора, надаваме различна информация, която ги интересува. Само да дам съвет, че не трябва да бъдете пасивни. Трябва да правите активни действия, за да намерите хуб живот тук. Казвам се Лариса. Фамилното ми име е украинско, обаче бащиното ми име е Лариса Сталева и аз съм етническа българка от Таврия, от град Бердянск, който за съжаление сега е окупиран. И тук живея във Варна от март месец миналата година, 22-та година. И искам да кажа, че трудно беше, макар че аз пристигнах тук и тук живеят моите деца, в сравнение с другите жени или с другите хора, които бяха принудени да се подигнат от своите домове и да тръгнат в неизвестност, аз бях сравнително, нали, в нормални условия, но бях страшно стресирана и не може да владея ситуацията си, защото до последно, нали, си работех и всичко беше, нали, живот редовен. И благодарение на това, че срещнах хора в украинския център тук, случайно попаднах тук, макар че случайности едва ли има. Просто търсих и аз този вариант, къде да видя хора, такива като аз. И благодарение на този център, аз успях да се върна към живота, за което много благодаря. Тук се реализирах като учител по история, защото аз съм председател на Българско дружество и неделно училище Васил Левски, което работи по програмата на Министерството на образование. Имахме 250 ученика в училището, 12 класа, това беше в Бердянск. И тук, когато получих възможност да говоря с хората и да им разкажа това, което знам, това ми даде сили да живея. Искам да кажа, че трябва първо да разберем, че живота продължава и че това е наш живот такъв. За съжаление, на този момент е такъв етап в нашия живот, ама той е нашия живот, ние няма да имаме друг. И трябва да се живеем, трябва да търсим как да живеем. Вярно, че вярваме в победата наша Украина. Вярваме, че ще се върнем и ще се живеем в своите домове, но трябва да живеем и тук. И благодарим и на България, и на цяла Европа, която ни дава възможност поне да спим спокойно през нощта. Аз съм Татяна Кристи, създател на фондация Открито сърце. Винаги казвам на всички бежанци, които консултираме, и най-вече на новодошлите. Първо, да се стараят да бъдат максимално информирани, да не бъдат пасивни, да си знаят правата. И ни всеки път им повтаряме, че те имат същите права, както всеки един български европейски гражданин. Да търсят неправителствени организации като нашата, които да защитават правата им и да ги информират. Много от тях пристигат оплашени, много от тях се мислят за безправни. Напротив, те имат същите права. И колкото по-активно и бързо се интегрират, това им повтарям всеки път, толкова по-лесен ще им става живота. За всеки е много трудно в началото, в каквото и да е начинание. Но всеки един имигрант минава през тежки първи месеци, може би години. Но разликата с емигрантите е, че те са емигранти по неволя. Те са дошли тук не защото са искали. И за много от тях има изключително голям емоционален блок, защото те чакат всеки момент да се върнат. А очевидно това няма да стане скоро. Дай година при